И какво става, маняци, съм за TV и не искам да ви как се завръщам. Да снимам. Вече съм качил нови 2 клипа, там някаква аутро, дето си направих. Не го направих, но го намерих. И там в Unstoppable PPBG. Искам да ви кажа, че ще кача още един епизод и вече няма да снимам в него, защото ми става тъпо. Всякакви енчантнати работи. С положенки ограбиха ни халса, ограбиха ни къща с хомобил, си живеехме там. И сега гледам така мача от ЦСКА Черно море. Ние ще го гледаме преди малко, сега тъмън се пребрах. И те. Само исках да ви кажа, че се завръщам. Завръщам се. Възкръснах. Те. И ми предлагайте само в коментарите на какви игри да снимам, защото сега имам само FIFA 13, Minecraft, FIFA 7, FIFA 8, FIFA 9, FIFA 10, FIFA 11, FIFA 13 и 14, ама нямаше е 3, защото тя вече нещо като там да я включа, нали тък му ще ми излиза началното меню и ми се изключва играта, постоянно те. И да, само 3 са ми игрите и NBA 2013, човек сега ще проверя дали е тя. Да. 2K13 и да, 3 са ми игрите и искам да ми кажете някоя игра си изтегля. Там Battlefield нещо такова. Сега от Origin мога да се изтегля една. Дали закупя там Battlefield. И те. Само напишите в коментарите дали искате да снимам на Battlefield. Окей. И това беше от мен. Да не ви харесали и чао!